Регистрирали сте се по ДДС като физическо лице. Какво означава това за вас? Извършвате стопанска дейност като физическо лице, отдавате имот под наем, продавате стоки онлайн или предоставяте услуги. Достигнали сте оборот, който ви задължава да се регистрирате по ДДС. Какво се променя? По член 96 от Закона за данъка върху добавената стойност, всяко лице с облагаем оборот над определения праг или 51 130 евро за една календарна година е длъжно да подаде заявление за регистрация в 7-дневен срок от датата, на която е достигнат прагът. След регистрацията сте длъжни да начислявате ДДС върху всяка облагаема доставка, да издавате фактури по правилата на закона и да подавате месечни справки декларации. Можете да приспадате данъчен кредит за покупки, свързани с дейността. Важно! Регистрацията ви прави данъчно задължено лице с всички проистичащи задължения. Неподаването на заявлението в срок води до санкции. Ако не сте сигурни дали сте достигнали прага, проверете, преди да е станало късно. Линкът е в профила.